Свищов. 54 минути, 34... Не. Свищов. 54 часа, 34 минути, 14 секунди преди една голямо довиждане. И онази дума, останала за винаги, толкова усмихнати хора, останала за винаги в градът на свободата. Градът на свободата, Слънцето и завинаги в съзнанието. Ти не си случайно, дума, Свищов. Ни най-случайно място. за винаги в ума. Ти не си случайно, ни най-случайно място. Свищов. 54 часа, 34 минути и 14 секунди преди едно голямо довиждане. Колкото цветни са лалетата, толкова усмихнати са и хората. Дунава, града на свободата, и онази дума останала завинаги в ума ми. Свищов, слънцето и луната. Ти не си случайен град, ни най-случайно място. Ти си доброто и онази ласка на брега на реката преди едно последно довиждане. До скоро виждане. Ти си болката от погрешни думи и действия, цъфтеж на зрелостта. Не мога да те опиша. Задържам те за себе си. Тих празник на съществуването. Порив в горещо време, в погрешно време. Свищов, позволи ми да те наричам център на моята вселена. Казвам се Иван Йорданов и ви представих стихотворението си Свищов. Това е моят първи път, когато заставам с гласа и лицето си, цитирайки във видео. Благодаря ви.